Я ги какво става тук, бе? Шапула ми. Ей, тук едно извърши до мене. Айде да го фана. И чакай, аз да го фана, така, избира си. Какво ни харесва? Тук е запяче много. Ето, даже се чува звук. Звук и картина, лайф от картина. Картина от Рута Хегер. Малко мириши. Нормално, канализация, какво искаш да си мериш на свете? На свете? Там чувалчетата. Охо, там в дъното още повече.